Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм Ивайло Иванов, играта. Вие гледате предаването от Кенана до Ямачи и показваме новините такива каквито са или поне каквито би трябвало да бъдат. Аз съм Ивайло Иванов, играта, и в следващите 30 минути ще бъда вашият гид в светът на телевизионното, разбира се, прекрасно изживяване, и то единствено и само тук в предаването от Кенана до Ямача. Просто ни гледайте! Дали е много само? Да. Не, малко. Има ли меценати в Хасково? Аз нямам така впечатление от дали някой извършва такава дейност. А мислите ли, че е нужно? Разбира се. Защо? Да се помага за култура, за други неща също. Няма ли прекалено много гладни? За гладните не знам дали им казват меценати тия, които... Не. Въпросът ми беше дали не е по-добре да нахраним гладните, после да спонсорираме култура. Вървят едновременно. Що има култура, няма и гладни, така си мисля. Вие меценат ли сте? Не съм. Меценати има ли в Хасково? Не, аз не живея в града. А вие меценат ли сте? Не знам даже това, кое е това. Ние сме от телевизия Хасково, предаването от Кенана до Ямача. Да. Има ли меценати в Хасково? Да, разбира се, че има меценати в Хасково, Назовете ни поне един. които посещават художествената галерия. По-точно са в художествената галерия правили изложби или? Няма значение. Иван Парасков. Добре, мислите ли, че... Да. Мислите ли, че не само на местно ниво, но и на държавно ниво трябва да бъдат повече? Разбира се, че трябва да има повече таланти и да им се дава възможност и поприще за развитие. За меценатите да ви питаме. Как мецената? Има ли достатъчно меценати в Хасково? Как да ви кажа, аз не го разбирам. Точно мецена какво е? Хора, които финансират, подпомагат изкуството. Колекционери. Има, да. Има. Има, да. Не само на местно ниво, така като чужденец, как мислите? В България цени ли се изкуството? Цени се, да. Цени се. Повече отколкото в Турция. Повече отколкото Турция, да. Тук е добре. Има ли меценати в Хасково? Малко се съмнявам за това нещо. Не знам, не съм сигурен. А вие меценат ли сте? Не. Не. Не, какво? Не мисля, че има достатъчно. А вие меценат ли сте? Не. А трябва ли да има повече меценати? Не знам. Нямате мнение. Какво мислите? Има ли меценати в Хасково? Да. Назовете ми един. Сега не е моя работа. А достатъчно ли се според вас? Не, достатъчно. А вие меценат ли сте? Не. Благодаря ти, Иве. Просто ме удивява твоят талант, как ги задаваш тези въпроси. Просто е страхотно, както се казва. А сега трябва да ви кажа нещо друго. Училищната реформа си върви и вече нищо няма да е както преди. А сега, нещо много важно, което трябва да зачета като новина. Просто така ми е подадено. Без мобилни телефони в училище. Така решиха и самите депутати. Какво правиме, господа депутати? Какво правите изобщо с тези идеи? Зачитам дословно. Депутатите направиха официална забрана за използване на мобилните телефони в клас. Учениците няма да имат право да участват в хазартни игри, тютюнепушене, да си носят, както се казва, патлаци, да гърмят в час и какво ли още не. Впрочем, защо ни е този закон? Нима до сега всичко това е било позволено? Почвате вече да ме объркате, наистина. Но много ми е интересно едно нещо. Как ще вземеш ти, господин депутате, от кифота телефона? Това е още по-интересно.
Като хвана чаша ракия в ръката и веднага два гласа започват да ми бучат в ушите. Един от дясно, другия от ляво, един от дясно, другия от ляво. Първия вика: изпия, изпия. А другия казва: какво чакаш, бе? Изпия веднага. Янко, какво ти е пак? Защо си така омъглушен? Какво ми е? Одеве бях в поликлиниката. Кръвното ми 80 на 120. Пулс 65. Идеален си, като на младеж. Какво ти е? Като на младеж. Да? Боже, такава хубава докторка. Хванала ме за ръката, а на мене ни кръвното ми се вдига, ни пулса. Тя за ръката те е хванала. Простак! Говедо! Животно! Дупето ли ми снимаш? Да. Я да видя. О, не. Снимай пак. Пак? Пак. Я да видя. Това е дупе. Янко, защо си пак така депресиран? Как няма да съм депресиран? Одеве бях в поликлиниката. Диагнозата е окончателна. Край на сексуалния ми живот. Простатата ли алармира? Не. Артрит на китките. Продължаваме с местни новини, които идват точно в този момент. Знаете много добре, изборите са на път. Идват, ето и нашият Китенград. Има цели 8 кандидат кметове. 8. Ето това е 8, само да напомня, това е хубавата цифра 8. 8 кандидат кметове ще се борят за народната любов. Браво, похвално, а в Димитровград 7. Защо така? Моля ви се, вече изоставате, трябва малко да продължите напред. В смисъл има, нали, това е 8, това е 7. Така малко по-напред с едно плюс. В тази връзка се сещам, че приятелката ми е готова за политик. Снощи ми наговори един куп, ама много хубави глупости, както абсолютно всяка една жена, без да обиждам дамското съсловие, просто те обичат да бла-бла-бла-бла. Така че оставим ме без пара, скъса ми нервите и накрая накара и мен, аз да се чувствам миличкия, виновен за абсолютно всичко, което се случва. Но това е съвсем в редът на нещата. Айде разбери една жена. Аз се опитвам от много време, но не мога. Така, да не забравя, всички кандидат кметове и общински съветници ще минат ето тук през нашето предаване от Кинана до Ямача, а вие, драги ми зрители, ще може да им зададете един наистина похвално, готин, приятен, приветлив, интересен въпрос, с който може да ги жегнете, както се казва, и това да ви даде 150 лева, които може да си вкарате съвсем собственоръчно от нашето предаване като подарък за вас в размер на 150 лева в джобчето. Така, докато политиците се готвят за избори, престъпността не спи. Вчера ме изплаши една много сериозна новина. И тя е точно такава. Зачитам. Откраднаха Ауди и Хасковски Голф. 2 в 1. Как става това нещо, не знам. Но сега ще ви обясня. 2 кражби на коли са станали през последното денонощие в региона, съобщават от полицията. Първата е на лек автомобил Ауди в Димитровград, където казах преди малко, 7. Отново ще напомня, направете ги 8. Моля ви се, закъснявате. Втората задигната кола е Volkswagen Golf, паркиран в Хасковската улица Георги Кирков. Какво се случва, вече не мога да разбера. Накъде отива този свят? За такива неща, само да ви кажа, в Перник, специално за голфа, наказват не с какво да е, ами именно с винкело. Така че много внимайте, господа. Там с голфа не знам как ще барате. През последните дни в престъпността е просто в подем, както се казва, на нашата топ репортерка Ива. Искам да направя точно сега с нея една специална жива връзка. Ало, Ива, чуваме ли се? Ива? Ива, чуваме се? Да, в момента тя е в центъра на града. Ива,
Точно така, там от центъра на града говорим с теб. Какво правиш, как си? Това няма значение. Нека да продължим. Ивайло, здравей, намирам се пред парк Енана и съм тук, за да ви разкажа нещо удивително. Хасково вече има своя супергерой. Само преди ден тук се разигра същински екшен. Случката започва съвсем банално. Мургав младеж напада възрастен мъж и се опитва да отнема телефона му. Докато непредубеден нападател си мисли, ето го ударих, изведнъж се появява маскиран мъж, който с 2-3 обиграни удара проваля нападателя и спасява живота на човек. След кратко разследване на нашия екип ние установихме, че това е 36-годишният Петър Парапундов, актьор в местния театър, който е бил маскиран като Батман, отивайки на детско парти. Да, това не е случка от комиксите на Марвел и случката не се развива в Готъм Сити, но е факт. Хасково вече има своя супергерой. Нека сега се разходим по улиците на града и разпитаме хората дали са виждали Батман всъщност. Здравейте, момчета, вие видяхте ли Батман? Какъв Батман? Няма Батман тук. Преди малко мина нагоре, не го ли видяхте? Не. Айде да се върнем заедно да го потърсим. Сега ми се обадиха, ми казаха, че Батман е минал от тук. Може и да е минал, ние не знаем за Батман. Добре, а кой ви е любимият супергерой? Супермен. Спермен. Супермен. Супермен. А на теб, младеж? Хълк. Хълк. Чудесно. Как мислите, в Хасково краде ли са? Да, доста. Много. Виждали ли сте Батман? Не. Тук на Кенана не сте ли го видели? Не, това е за млади хора. Имаме информация, че са го видели и даже е направил няколко инцидента. Не знам. А как мислите, краде ли са в града ни? Да се краде? Да. Боже, поголовно. Всичко се краде. Няма нещо, къде да не се краде. Тук нападаха момичета, които му откъснали сенджирите някакъв през ден. Едно друго момченце се катичко и тук и него са го нападали, са го били и са му взели посред бял ден по обяд. Маскирани ли са? Не знам. Просто ми предаде там момче, че са го нападнали. Ние сега с екипа ще се разходим да разпитаме хората дали... След обяд към 2-3 часа е било. Вие Батман видяхте ли го така отгоре, като идвате? Кого? Батман. Батман, нямам си представя какво значи Батман. Един черно маскиран човек. Не съм го видял, аз идвам от тук. От задната алея? Да, от другата алея, от вилното място идвам. Аз имам вилно място. Не сте го виждали Батман? Не съм го виждал. А вие как мислите, краде ли се в нашия град? Дали се краде в нашия град? Пак не ви разбрах, аз малко със слуха не съм добре. Краде ли се в нашия град? Има ли кражби? Повече от нормално. Не мога да определя, защото ние вече на нашата възраст хората живеем пасивен живот в квартала, не контактуваме с много хора. Смятам, че както е било винаги нормално. Кражби има повече в тези села, където живеят възрастни хора. Няма полиция, ромите ги крадат и прочее. Обаче тук в Хасково, както винаги, според мен. Не съм виждал Батман. Нали идваш отгоре? Не го ли видя? Не. Имаме информация, че е бил тук. Ами не, той не съществува. Мислиш ли? Казват, че са го виждали. Не, това не е вярно. Добре, кой е твой любим герой? Никой. Тедо, ела да те пита, моето момченце. Ти Батман видя ли го? Да. Къде? Училищния двор. Стигнал е чак до там? Да. Той също с един мой приятел, не ви кажа. Ей, той е Стефан. С него ли беше? Да. А на тебе кой ти е любимия герой? Батман и Спайдермен. И двамата? Да. Добре, а някой женски образ? Не. Нямаш? Да. Батман видя ли? Да. Къде? Не съм го видял. Не го видя? Не. Ами, аз сега ще я да се поразходя. Вчера не ли ме питахте? Абе да, аз го търся тук от 2-3 дни, ама не мога го намеря. Аз не мога да го намеря. Виж сега, аз ще тръгна. Спайдермен. Когато ви няма се виждах Спайдермен зад едно дърво, но той избяга. Днес ли? Да. Кажи честно. Честно, видях го
зад това дърво. Виждате ли го? И там, да, там го видях. И той избяга. Сега ще ме го убият за това. Че и Спайдърман изпуснах, и Батман не намерих. Виждам, че сте охрана на обекта. Да сте виждали Батман? Не. Не мина ли от тук? Мина, ама преди няколко години. Преди няколко години? Да. Пак е бил тук? Да. Верно ли? Верно е. Как изглеждаше? Много странно. Странно? Да. Всяка вечер има Батман тук. Да. Така... Ако дойдете с мен една вечер само да... Добре. Кога? От 7 до 7 сутринта. Добре. Да го търсим заедно. Да. Потресаващо, както се казва. Мали заприличах на един друг водещ, който е малко плюещ, така ако мога да кажа. Потресаващо! Това няма нищо общо. Иве, ти ме изумяваш абсолютно всеки един път с абсолютно всички твои въпроси. Нямам какво да добавя, просто ще продължим с нашата традиционна рубрика самородни хасковски приказки точно в този момент за вас. Хасковски самородни приказки. Скъпи зрители, вие сте с хасковските самородни приказки. Аз съм Лакатакъл Педяум. Живял едно време един момък със своята баба край сивата вода до Хасково. Те живеели в схлупена каштурка цели 33 години. Момъка обичал да лови риба. Той бил браконер, а бабата си преела своята прежда. Ловял си щастливо той, ловял, докато един ден хванал златната рибка. Пусни ме, момко, рекла с човешки глас златната рибка. Ще ти изпълня едно желание. Каквото поискаш, злато, богатства, красиви жени. Мъдрост. Само кажи. Момъка рекал. Винаги съм бил прост, ама като гъбена чорба с фиде прост. Затова искам мъдрост. Почудила се златната рибка, почесала се по брадата и що да стори? Взела златната рибка, че го дарила с цялата мъдрост на света. Дарила го и го попитала. И как е, о, най-мъдри сега? Момъка мислил, 3 дена мислил и рекал. Много съм прост, бе. Трябваше да взема парите. Наскоро гледах един филм, който наистина просто уникално, страхотно ме отблъскваше с тъпизмите си. Просто такъв филм не бях гледал от има-няма детските си години. Даже се хванах се в яд, защо не съм на 15 години, да не ме допуснат до този филм да го гледам, но това е тотално друго нещо. За да се пречиста от тези глупости и да се пречиста от тази атмосфера, която ми създаде въпросният филм, каня много готини приятели и, разбира се, интересни гости, които са тук в нашото предаване от Кино на Доямача. Един такъв гост този път е Людмил Димитров. Здравей, Людмиле! Приятно ми да те видя. За първи път си тук при нас, и аз за първи път съм тук. Да, за първи път. За първи път ни е. Приятно ми е, да. Добре, как си първо да те попитаме? Всичко е наред? Нямам никакви оплаквания. Здравословно, всичко е перфектно? Никакви оплаквания. Здрав като бик. Деснячката удря? Деснячката, левачката. Добре, говориме не така. И продължаваме напред. Да, като братя Пулеви. Трябва, да. Ето, виждаш, колегите какво правят наистина. Да. По този повод сме поканили човек, който наистина може да ни говори за боксът в абсолютно всякакви размери. Това е много хубаво. Но аз искам да започна с нещо много важно. Защо те нарича Сребърното момче? Сребърното момче ме наричаха, защото на времето, като бях юноша, печелих само 2 и 3 места, но повечето бяха
загубени финали и то по моя грешка, която просто късно дооцених. Че просто фърля събия, пък трябваше да игра на контра и такива подобни работи. Ти си близо да се джасаш, както се казва. Близо да се джаскам и като се джаскаш, някой път те джаскат и мача привършва. По-бързичко е било. То е било по-бързо, но после като се направи една видео реконструкция на филма след мача и виждам грешките ми къде са и почвам да се ядосвам, почвам да плача, защото и много плачех аз. Много плачех, не знам. Това е от спорта. От нерви или от какво е било, но плачех като дете. Предполагам и си разплаквал много хора обаче. Предимно много хора съм разплаквал. Мога да дам даже и имена. Един от тях е Коко Тайсън Семерджиев. Играл съм с него 3 пъти и съм го бил като магаре. И 3 пъти. И 3 пъти. И искам реванш от него, обаче искам да направим един матч и да закачим ръкавиците, обаче той се отказва, не иска да играе с мен. Защо? Каква е причината? Причината може би че съм по-добър от него. Ето, тук ще го призовем от нашата камера господин Коко Тайсън Семерджиев. И да закачим ръкавиците. Закачете тези ръкавици с нашият приятел Людмил. Нека да видим наистина този перфектен матч, пък ние ще го снимаме. Така, ще има разменни. Значи нашите матчове бяха далечните 86-та и 7 година на юноши. После те го забраха 2-3 пъти в национален отбор. Го взеха на лагер да го пробват като боксер, обаче просто не му вървише играта и там съм го бил. Нека да го оставяме настрани. Хубаво момче, треньорската му работа върви много добре в София и да върви така и така. Да го оставяме настрани, ще го поканим него някой път, той да си поговори за него. Сега ти си тук на гости, ти си ни по-важен. Какви са в момента целите на шампиона? Можеш ли да ни кажеш? Моите цели? Като цяло. Примерно имаме си шампион. Какво може да му е целта на един шампион? Целта на един шампион е да е винаги първи. Няма второ място, никой не познава вторите, всеки познава шампиона. Ама се е променил бокса от годините, които ти каза тук в този издържание? Бокса се промени много. Значи преди 25 години, говорим за бокса, който играеше Ивайло Маринов. Примерно. Това беше бокс, който едва ли ще се върне. После след него беше много добър, ако си спомняте, Сашо Христов от Пловдив. Може да обясниш на нашата млада аудитория, защото те надали ги знаят тези хора. Значи двамата са световни шампиони. Световни шампиони. Сашо не можа да стане олимпийски, но стана втори на Олимпиадата. Александър Христов от Пловдив, който е много добър мой приятел. Може да го поканим и него с Станимира Петрова в студиото. Те са много мои хубави приятели и добри. Друг, Даниел Петров, после, който обърна вече играта в настъпателна игра, пак е световен шампион, олимпийски и вице-олимпийски шампион по бокс. Чакай, човек, ние имаме толкова много наистина кадри, които аз по твоите думи разбирам, че даваме толкова много на света, не се оценява така или иначе. Значи, реално погледнато да ви кажа, според мене, спорта в България не е заплатен както трябва. Само ще ви дам един пример. Преди 4 месеца имаше европейски игри в Баку, Азербайджан. Така, гледахме, и да, за първо място на азерите им даваха по $100 000, а на нашите 6 000. Разликата, мисля, че Разликата е огромна. Много малка даже, нали? Разликата е баснословна. Там спорта е на... Ма къде отиват тези пари според тебе? Имаш някакво мнение? 100%. Ти си от много години в този спорт. Някой ги краде ли? Взима ли ги? Какво става? Не знам къде отиват парите, но трябва да има пари. Спорт се прави с пари. Ако не се прави с пари, се прави с много пари. Факт. Както е казал, да. Това е стара такова. Значи, залите бяха в окаяно състояние. Нашата зала беше в окаяно състояние. Сега в момента? Сега в момента е супер залата ни. Кой помогна там за тази зала? Направиха ни, общината направи един ремонт, който залата е перфектна. Съблекалната ни е убийствена, с туалетна, с душове. Под сегашното ръководство имаме плюс, нали така? Има плюсови, те са големи. Това е много хубаво, дано и така продължава за напред, но много добре отворихме и тази тема. Има корупция в бокса, оговаряне на мачове, залагания. Там вече при професионалния бокс, даже както чух наскоро от един мой приятел, разбрах даже, че и на Тервел Полев са купили медала от Олимпиадата. Това вече е наистина. Стават и в най-добрите семейства тия случки. Добре. Защото на полуфинала загуби от Уистин един украинец. Този украинец в момента е в професионалния бокс. До сега само победи и се с нокаут. Кажи ми за тебе, Мани, нека да говорим за тебе, това ми е много по-интересно. Ти си бил извън нашите граници, бил си в Испания, доколкото знам. 8 години бях в Испания. Какво се случи там? Имаше ли текеро, мучо, имаше ли много? Текеро винаги е имало. Първо ще ви разкажа за моята история като за бокса, ако искате. Как тръгна от тук? Добре, значи далечната 85-та година
кандидатствах в спортно училище в град Хасково с баскетбол. Моята голяма игра е баскетбола. До ден днешен играеш и До ден днешен играя баскетбол. Ще разкажа случка и за баскетбола. Там ще играем заедно. Аз съм играл баскетбол. Там съм най-добрия. Супер, радвам се. Така. Значи, 85-та година кандидатствах 3 пъти в спорт училище и 3 пъти ми отказаха с баскетбол. И оттам излизам аз разплакан и вече плача и се прибирам с майка ми. И в това време срещаме треньора по бокс Любо, моя даш. Да. Малко по-нисък от мене, значи аз съм бил 1,50 м, той е бил 1,45 м, както да е. Малко по-нисък. Малко по-нисък от мене и ма запали този господин. Вика, какво ще кажете да го префърлим детето с бокс? Аз викам, бокс. Не е моят спорт, аз обичам баскетбола. Той вика, не бе, след 6-тия месец ще префърлим баскетбол. И ме записаха бокс. И започнах така, започна ми харесва тази игра. Обаче първата година, да ви кажа, избягах от тренировките, все ме болеше кръст, крака, по нещо, се оплаквах. Търсих си майната да бягам, ходих да играя баскетбол. Но последствие спечелих първия си медал 87 година, чак след 2 години, спечелих първия си медал, 3-то място на републиканско и оттам се запалих. И почна. И неусетно почнаха да печеля медали от всяко състезание, но все винаги втори, трети. Никога първи. Просто нямах тази хъс за първо място. Както ви казах, играех много агресивен бокс. Да. Скачах се да ги бия, да ги отказвам. Повече с тяло, не толкова с ум, нали Не така? с акъл, да. Не с мозък. И печелих турнири обаче пък навънка. От националния отбор ме бяха взели в националния отбор 89-та година. Значи от по-точно 88 до 99-та година съм в националния отбор на България по бокс. Това са близо 12 години. Не е малко време, което. Съм минал през всички гарнитури, кажи речи. От младша, старша, младежи и мъже. Познавам се с всички треньори много добре. С всички нямам с никой проблем от треньорите в националните отбори. С Мишо Тако съм личен приятел, с Петър Лесов. Ако ви говоря те имена нещо. Можеш да казваш, разбира се, кои са тези хора, да поясняваме. И така се стигна до 99-та година, когато аз просто работих. През това време също съм работил и охрана по дискотеките. Трябва да се препитаваш. Като всеки спортист трябва, защото заплатите, както ви казах, са малки. Не, те са огромни. Просто ти не знаеш къде ги изхарчиш тези пари. Само ще ви кажа, далечната 94-та година бях шампион на България и за шампионството с титла България взех някакви си 180 лева мижеви, които се казват. Мале, това са много пари, бе. Да, бе, да. И с тези 180 лева, пък аз в дискотеката ги изкарвах за една вечер тези 180 лева. Значи какво ти говори това нещо? Значи... Че ценят повече охраната, отколкото... Да. Значи човека спортист не беше на висота в България. Но на висота бяха, според мен, спортисти до 89-та година по Бат Тошково време. Значи аз съм живял и през двете времена и знам какво е. Значи 89-та година спорт училище, ако ви кажа, че се свърляха тави с пилета. Това е. Значи хранихме се, ако ви кажа, значи 1, 2, 3 стола съм съхранял аз в спорт училище. Спорт училище има за цялото спорт училище има един стол. Отделно имахме за олимпийски надежди, такива национални състезатели и които има бъдеще в тях тия спортисти. И отделно в зала Дружба, зала Спартак горе, имахме пак стол. И аз съхраних 3 стола. Взимах стипендия от спортно училище 60 лева. Взимах стипендия от дружеството. Взимах заплата от националния отбор. Перфектно. Значи живееше се. Но след това нещо стана, тези пари изчезнаха. Някой също е живял и живее в момента за тези пари, но това е друга тема. Искам да ми кажеш хората нещо тръгнаха по чужбина. Кажи ми, защо обичаш да работиш предимно с момичета, като разбрах? Повече злоба ли имат като джазката? В смисъл, ви като мръсник, сега ще видиш тук на круща, ще му щупа. Значи жените, аз съм го казал в друго предаване и по вестника съм го споменал, жените са по-агресивни и са по-мъжествени, отколкото мъжете. В сегашно време или... В сегашно време. Мъжете станаха метросексуали, а метросексуал, ако ви преведа какво означава, означава неориентиран. Не бе, на метрото един сексуалист. Неориентиран мъж с една дума. Той не знае наляво ли да тръгне, надясно ли, върви по парапета. Женското ляво или женското дясно? Повечето женско, защото фризьорите навсякъде са пълни с мъже. Пилички, маникюри, педикюри. Това не го одобряваш ти. Това не го одобрявам. Да. Мъжете трябва да е мъж, трябва да има косми, трябва да е окосмен, да е мъж. А жените, като имат косми и такива неща, не стали вече и там малко опасно? Там даже е по-секси.
Да, като има мустаци. Да, няма проблем. Само да не като Петко Войвода, че тогава става лошо. Само да се бие хубаво пък. Да джаса, викаш, да джаска другото няма силно пък. Ето, виждаш. Има избърди жени. Както Така. видяхте, Вурст спечели. И с брада спечели. Виждал съм това нещо и надявам се да не го виждам все по-често. Поради друга причина, аз пък обичам да е малко гладичка. Ма ние влизаме в други теми. Кажи, като удрят, като бият, викаш, има надежда там, има бъдеще. Много голямо бъдеще в жените. Дейзи Лонг си спомням. Дейзи Лонг, тя е от нашия край, тук от Хармали, както знаете, от този регион е тук. Значи това момиче е огън. Момиче за милиони, както се казва. Но в момента имам в залата едно момиче, Иванка се казва. На колко години е? На 28 години. И подготвям за републиканството след 2 седмици в град Кърджали. Ще участвам на категория 48 кг. Това момиче направо удра като чук. Аз се надявам да я поканиш следващия път с нас да дойде, след като минете и след като вземете и след като наистина... След като стане шампионка. Аз се казах, че трябва да стане шампионка 100 удар. Тя ще стане шампионка 100%. Желая обаче от тук, от нашия ефир, наистина да ти пожелаваме късмет, сила, здраве и наистина да мислиш с главата си преди да удари, както ти кажеш, защото вече е важно. А от тук може да си пожелаеш нещо ти от нашия ефир на себе си и на зрителите, разбира се, които гледат. Първо на зрителите пожелавам да гледат това предаване по-често и да обръщат внимание на тялото си, на фигурата си, да спортуват. Важно е здравето за всеки един. И намалете тези цигари, моля ви се, че направо лошо ми става. Да. Спрете цигарите. България без дим. Живейте повече, спрете цигарите, спрете алкохола, повече спорт. Имаме хубави бази, тренирайте. Кенана е близък, може да бягате на Кенана и да се чувствате прекрасно. Това е наистина един много хубав призив. А за себе си какво ще пожелаеш? Наистина да има повече... За мен пожелавам тази година, дето идва 2016, да спечеля още повече медали, да спечелим нашия клуб, да сме живи и здрави, да нямам травми в клуба и да вкарам в национален отбор поне 4-5 човека. Ние искрено ти го желаваме това нещо. Даже аз имам нашата репортерка Ива, която е доста интересна. Мисля да я пратя при тебе да потренира малко, защото и без това удря с въпроси. Искам да видя как удря на живо, но това е друга тема. За съжаление и това предаване има край, приятели. Колкото и да не ми се иска, трябва да ви кажа чао от мен. Не забравяйте да ни гледате и утре, когато аз ще бъда вашия домакин на задкулисният живот тук в Хасково и в региона и ще може да проследиме така интересното случващото се и интересните и готини гости, които ще бъдат тук при мен. А като казах гости, не забравяйте, че общинските и всичките други кандидат-кметове, които ще се изредят тук през преданието ни, ще трябва да стоят и зорко да ги наблюдавате, защото може да чуете някои от вашите интересно зададени въпроси. А най-оригиналният въпрос измежду тях ще ви донесе 150 лева парична награда, така че пишете своите въпроси на имейл адреса и не забравяйте да гледате от Кенана до Ямача. Аз съм Ивайло Иванов, играта.